Как поставяме комплекта странични джобове на страничните компресионни ленти. Те са универсални и можем да ги поставим на всяка една раница, която има странични компресионни ленти, независимо дали те се върват по диагонал или върват прави. Защото имаме много опции. Ако върват по диагонал, избирате пътя на лентата и промушвате през съответния канал. Закачен на раницата, страничният джоб стои много стабилно, не се движи по време на движение и събира достатъчно много багаж. 2 джоба са в комплект по 4 литра и в момент, в който вече към края на прехода багажа ви намалее, може спокойно да ги откачите и да ги ползвате в раницата, като не се сери. Ето как биха изглеждали страничните подвижни джобове на една голяма раница. Реално ние ги създадохме за големите раници, но са напълно приложими и на по-малките обеми. Един от най-полезните аксесуари за вашата туристическа раница са нашите подвижни странични джобове на Ташев. Поръчайте си ги на tashev.bg, където ще намерите още много полезни аксесуари, с които да си дооборудвате раницата и да закачите допълнителна екипировка отвън.